Шеф Стефан Павлов, тук барбекю, ама днеска ще правиме паста днес. Специално за Жоро Петров от Бургас. Обяснявам как се прави паста за 15 минути. Така, имаме тиган. Шегувам се. Тиган тенджера, обаче, ето паста. Прясна паста талиетели, която смятаме да я направим al денте, може би около 10 на минути, с завирането на водата и изваждането на паста. Естествено имаме чесън, предварително нарязан на тънки филийки. Пускаме си котлончетата. Так, Жоро засича чай, да не са с много говорене, да не се забавя. Така, 0-0, така, една минута вече приказки на пазара. Добре, пускам котлоните. Малко зехтин от Нацеков. Зехтина, цак. Слагаме в тиганчето. Зехтинче, така хубаво. Хоп, 3, 4, 5. Оставяме го позагрее. От тук предварително имаме шримпове. За съжаление бланширани, но сега за 10 минути паста трябва да е сбланширани. Иначе купувам пресни, обелвам ги и така нататък, но днеска ще използваме бланширани. Така, добър сайз шримпове. Предварително съм ги измил, отцедил и прочее. Готови са да ги сложим в тиганчето. Така, сега слагаме чесънчето на филийки, нарязано в тиганчето. Така, лекичко, цак. Готово. Чакаме да се загрее масълът. Зехтинчето. Така. Имаме предварително готварска сметана Президент, прясно мляко, грана падано, което е пармезан на български или на не знам кой език. Малко черен пиперец, ще трябва да взема малко сълчица, чай само взема малко такова, намаляме тиганчето, за да не стане бяло, малко. Така. Цак. Бро, виж, тук съм с престилката, която вие ми подарихте. Налахана така ще готвя, само с нея. Затова я пазих до сега, ама тая вечер викам, ай ще използвам. Ще си пуснем и аминята. Така, ганчето, вече чесънчето е готово. Посипваме с шримпа, който започва и той автоматично така лекичко да се готви. Така, слагаме малко сълчица, цак, малко черен пипер, цак, нищо повече, цак, десна работа. Така, чакаме да загрее водата. Значи тук колко съм 3 минути. Аз до 8 съм готов. Само че, да отбележа, на лахана ще имам такива газови котлони. Газово барбекю с допълнителни газови котлони, за да не се занимавам с тази простотия Бош. Това е топ дърво. Да. Въобще тия всичките красиви неща не стават за готвени. Те са само за снимка и за гледане. Да не забравя. Бяло вино. Боже! Къде ми е къл? Това е задължително. Така. Естествено, трябва бутилка. Новозеландско, нямам италианско. Между другото, много добра серия. Така. Венце. Сочното върви. Всичко е точно. Шримпа се готви. Водата загрява. Това ми е най-сложната част. Да загрея водата. От тази нататък имаме нищо трябва да фиркаме. Друго не става. Няма да спирам клипа, за да не кажеш, че
Нали, тук спора е дали готвя 27 минути паста или 2 часа или 15 минути. Сега каква е 5 минута? Трябва да се подготвя, аз между това ще пусна водата вече като изгрява. Айде от мен да ми отмена. Така. Сега тук далаверата все пак и да не се изложим. Ето. Просто Боша е топа. Нямам думи. И трябва да е много сигурен огън за шиното. Но той съвсем умре, като го намалих. Не съм пиян. Писам няколко ракийки, сега минах на винци. Да. Мога да... Така сега като се замисля, мога да направя YouTube канал. Готви с мен. Как не? Дори не знам какво да правя в момента. Единствено изчаквам някакви неща. Иначе ставаше въпрос, че се готви лесно. Така. Продължаваме така да се мята на шинка. Той се размята, сета. Сол обикновена, не обикновена, алпийска вата. Да не забравим. Черния пипер от градината на баба ми. Да. Така. Айде да здраве. Имам някаква помагачка от време на време да бутна нещо. Файда няма. Най-големият проблем при готвенето, при професионалното готвене е, че после жена е мрънка, че съм усрал цялата кухня. Което не е вярно, защото аз си чист целите. Така. Изчакваме малко така да се повкусиш римпа, да поизпръхне виното, водичката, чесънчето да предаде малко вкус, зехтинчето. Ще добавим малко масълце, това е задължително преди да не сорчето. Така. Масълце. Много малко. Малко. Колко да е малко? Малко ще го сложа, още малко да не изпълня. Маслото се слага, за да монтира всички вкусови, които са събрани. Вино, чесън, зехтин. Монтира ги и после почваме да добавяме бутарската сметана и самото мляко. Винаги първо сметаната, после мляко, защото иначе млякото ще се пресече. И добавяме малко винце, но в моята чаша. Така, друго. Аз мисля, че сме готови. Най-бавното нещо е Боша с загряването на водата. Това, ако е примерно газов котлон, вече водата ще да ври. Не знам термопомпата дали може да се справи с тази работа. Помисли. Страшна амня. Така, колко минути стана? 8 минути закъснявам. Браво. На половината на пътя сме по водата още дни бълбук. Ужас. Така, ще направя един трик. Друг. Ще засиля малко котлоните. Даже, като се замисля, ще ги смея. Защото Боша е топ. Слагам водата на по-голям котлон, теганчето на по-малки. Съответно ще стане още по-голяма кочена в кухнята на жена ми, но няма какво направим. Така. Виждам, че вече шримпът е почти готов. Да. Много добре. Харесва ми как мирише. Сега ще го сложим на сълцето, че почне да се монтира, както се казва. Ето така. Сълце, шрим. Така.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Няма повече да показвам професионални умения, защото и за професионална кухня. Аз съм в някаква кухня повече за снимки. Както? 10 минути. Брат, единствено остава да загрее водата и ще сме готови. Ай, не брай. Той клип може ли да мини по Viber, сега като си мисля? Да не трябва да ти го пращам на флашка секунд. Тега, мисля, че сме готови за квасената сметана. Това не е за квасена сметана, това е готварска сметана. Малко бъркам двата неща. Тега, почваме да добавяме леко. Много леко. Много леко. Колко да е леко? Леко. Принципно може да сложи един жълтък сега в този момент, ама нямам яйца. Си е тая. Тук, когато използваш талиатели пресни, жълтъка може да го прескочиш по простата причина, че те са правени с яйца. Те, които си купуваш там от магазина, няма. Така че да ме направя и сипам цялата 500 грама. Само да отбележа, че реално прясното мляко го държа за резервна гума. Ако много ми се сгъсти сос, тогава добавя лекичко, защото е много студено и може да се пресече. В този случай тази сметана, която е на президент, много добра, много плътна, най-вероятно няма да се наложи да добавям прясно. Почваме да бъркаме сметанката. Така, да не забравим сметанката. Обърках страната на солницата, което е ужасно. Но не мисля, че е някакъв кой знае какъв проблем. Ще добавим повече винци. В този случай. Надявам се наистина, че ми е пресоли да изкапвам солница. Окей. Може да не е толкова солено, но няма какво направим. Всъщност, това малко захар. Все пак да убие леко тук. Това малко канела, чия... Не, беше колко се купите. Аз вам такива. Ай, какво стана 13 минути? Не. Сега пак ще кажеш, ти си виновен, ти ме излъга. Така. Значи сметаната е много добра, прясното мляко е излишно, няма да го слагам. Само ще пробвам. Много добро. Така. Сосът ни е почти готов. Добавяме много малко черен пипер. Така. Малко, толкова. Грам падан, за да не прекаляваме, защото не сложихме мляко. Ако сложим мляко, може да оставим още малко поврат. Но сега нямаме време да занимаваме. Гоним срок 15 минути. Така. Изсипваме грана паданото тук. Вътре. Не знам колко грама, мисля, че 100 грама. Сипвам го цялото направо. Естествено, после самите талиатели, като ги сервираш, и гарнираш с грана падана.
Така, оставяш го хубаво да се разтопи със сметаната, да засти соса. Винаги ако нещо се стори странно, може да добавиш. Принципно сега е момента, ще добавих между. Тук няма цък. Така, нашия сос е почти готов. Той просто трябва да се сгъсти. Водата вече е готова. Режем цъпички. Прясната паста е разхвърляме тук. Готово. Брат, малко се позабавих, защото се отнесах с цялата работа. Вино, мино, бош, мош, какво ти кажа? Соса ми е почти готов. Съм почва да прави балончета. Така нищо ми липсва. Много. Какво ми липсва? Чуй се. Или които са пресни, които трябва и сега ги задушим. Заври водата, след като заври водата по 4 минути. Няма да знам. Какво липсва? Винци липсва. Още малко. Слова тук при мен е малко винци. Тук това е разхищение, слагаш такова вино в спагети, ама някакво направо. Нямам друго. Пъти сега по-добре. Да. Така. Сосът ми е готов. Соса го спирам. Нека да се доизвари, докато готови спагетите. Принципно трябва да се прави всяка чиния по-отделно. Малко сос, слагаш спагети, вържи, слагаш чинията. Няма как да стане тая работа, защото ние нямаме такава готовност. Тоест, аз имам такава готовност, може да се изцапат много чини, трябва 3 тигана, трябва професионална кухня. 18:40. Аз смятам, че сме готови. Спирам клипа на 17 минути. Талиателите са 2-3 минути. И така се правят, не знам как се казват, спагети талиатели ала павлов.